И здравейте, хора! И днес ще снимаме видео как правим предизвикателство с един мой приятел и ще се набягваме за 1 минута от тук до онази стена. Готови ли сте? И сега Тошко, кой ще е първи? Искаш ли ти? Само да си хотя. Добре. Камък, нови, цацах ти. 1, 2, 3. Аз съм първи. Брой до 60, защото е 1 минута. Добре, аз добре. Да, ама е така, но... Да. Добре. Ма когато отиде до там, до тук, и това се бори за 1. Не знаеш? Значи колко трябва да направим? 10. Не, зависи. Ти бориш до 60. 1, Почвай. Чакай, когато кажа 1, 2, 3 статии, като трябва да Добре. Добре. 1, 2, 3, 4. Кажи, не, значи 1, 2, 3 статии, аз почвам. 1, 2, 3, старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, Смолих се, хора! 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, край! 7, 8 направи. Аз казах край, като си дойде. Добре, 8. Хора, Аз съм сега. хора, изморих съм. Да си отдъхнем. Значи, сега, Сама. си ти. Когато кажа старт, чакай, че идва хора. Кота не там. Да не е 20 минути, да даде вчера за най-добро. Там още са. Хора, абонирайте се за канала, лайкнете видеото и коментирайте. Дали кой ще... Чайте, съм измарен. Кой ще победи. Това. Сега хора, поставяме камерчето. И... Сега. Сама. Старт. Почваш. Сега ли? Да. До дървето, не знаеш. До дървето? Да. Трябва да ги пипни. 1, 2, 3, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 7 пъти. Ти колко 8? 8. Аз побеждавам. И хора, довършваме до тук. Лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Чао.